Всеки от вас поне веднъж е бил в ресторант Хепи. Това буквално е най-известният ресторант в България. И винаги, когато си оправите сметката, ви носят, нали, касовия бон и също така бомбонки. Това са или едни бели бомбонки, или едни такива червенички, ама всеки път се променят. Променят се, да, но не до такава степен, каквато видях днеска. Какво е това за бога? Това е вече просто някакво ново ниво на Хепи. Просто специално за Хепи. Ето, то си го пише. Това са ванилови таблетки за смучене. Може да спечелиш нещо там, сканирай ме и така нататък. Въпросът е там, че те вътре са 3. Те са 3. 3 бомбонки. Сега няма да се пробвам да спечеля екскурсия, обаче сега искам да отворя едната таблетка и да я пробвам да видя какво представлява. Опа, падна. Това има прекалено силен ванилов вкус. Предполагам, че е толкова силен вкуса, за да не усещате вкуса на храната, която сте яли преди малко, защото, нали, се дава в края на... като си оправите сметката. Мисля, че в Билата продаваха подобни, само че те бяха с някакви горски плодове, а тази е с ванилия. Какво мислите вие за това? Дали това е някакъв супер готин нов апдейт на Хепи или все пак си предпочитате бомбонките?